4 май 900... Джумджиевия е... не. По-тесен е. А къде се намира? Джумджиевия е там на Вихрен. Да ме кам да ми Не. по-тесено това, така? О, да. Тук е широко. Не. Добре, изправи се вече. Тук е спокойно. Радничко. Нема страшно. Я така на тук. Ево. До Еджейско море. Ево тук на широкото. Ситно се разплака. Ево тук на Радно. Тук е радничко. Да. Трябва се да... това ти е под тебе. Да. Малко сложно стана. Нищо. Не е сложно. Мисля си светли за спато. И аз вече. Наш Гоце Делчев. Сваляй надолу. Свали раницата, за да може да я мушнеш отзади. Да кажеш, да. Седни на това, ако искаш да... Баш само да не тръгнеш, да не се отцопнеш. Това да има. Така. После ще определим. Те няма се. Да, после ще я оправим. Все само да я мушваме да... Да, после ще оправим какво. Да, долу на хижата, после се оправя. Мушния просто, тук и това е. Добре.